Намираме се в Дановото училище. Построено е през 1850 година, след като се изгражда църквата Архангел Михаил, остава множество материал и перущенци решават да си направят своя самостоятелна сграда представителна, която е именно с тази цел – да бъде училище. Така че смело можем да кажем, това е едно от първото страната. Разбира се, не е първото, но ние сме на първи челни позиции по това да си имаме самостоятелна сграда с цел училище. Тя представлява пловдивска двусиметрична възрожденска къща, повлияна от пловдивската архитектура, с стволова гредова конструкция, която предава относителна значимост, т.е. якост на сградата, и това е и причината тя да не бъде нацяло унищожена през пожара на април 1876 година. Тази сграда, както и църквата Архангел Михаил, са построени отново от пазарджишките майстори, т.е. ръководството, материала, но самата изграждане на сградата е построена от перущенци. Първоначално тя се е казвала и Свети Кирил и Методи, но поради заслугите на първия учител тук, който е поканен от перущенци, това е небезизвестния клисурец Христо Гроевданов, тя става наречена така, а именно Даново училище. Известно за тук е, че се е преподавала по новата взаимоучителна Бел-Ланкастърска метода, т.е. това са едни от четирите нововъвдения по това време, а именно освен, че това е едно от първото страната здание с тази цел направено училище, второто нововъвдение е именно взаимоучителната метода, по която са преподавали. Именно в тази стая се намираме, която е възстановка на класна стая, в която по-големите са обучавали по-малките дечица. Третата иновация, това е смесеното образование. Тук успяват да се обучат и няколко момиченца. Родителите нямат нищо напротив на учениците момченца, така че ето, получава се на практика смесено училище. По-късно след твоето образование тук Христо Данов преподава и на набори, така ако можем да кажем, разделя ги. Ето, класно училище създава година след образованието. Той е учител тук при нас 3 години. След това той бива заплашен през тези 3 години, докато е учител при нас, заради това, че ограмотява перущенци със смърт от тустинските първенци, турци и кретинските такива. Той се страхува за живота си, напуска Перущица, отива в Пловдив и отваря печатница 1857 година, която е първата в страната. Тук вече след Дановото обучение, което е модерно, се започват и типичните светски предмети, които и ден днешен децата учат, а именно това са математика, геометрия, естествена история, история, география, аритметика. Разбира се, и в неделя задължителен е бил и елемента на църковното образование. Някои от по-добрите му ученици, като Петър Бонев, който е лидер на въстанието, тук се учат и на църковно пеене, освен на църковния закон. Той успява с неговия кротък благ начин на образование, а именно сокротисо благо, без малко кютек, той успява да събере 186 деца. Това пише той в спомените си от 3 годишното му учителстване тук в Перущица. Тогава толкова е бил и капацитета на сградата. Към тези 186 деца се учат, разбира се, и няколко момиченца. Именно тогава това, което споменахме, става и това смесено образование. Също така той успява и да промени начинът им на обличане. Допреди това можем смело да кажем, че българите, т.е. нашинци, перущенци, са се носили с прабългарски прически, с коси, които са били отрязани, постригани, дори обръснати. В средата на главата са имали една плитчица, която е била наумотана около уста си. И разбира се, подобно на потури, турски потури, дрехи. По този начин обаче са се движили и турците, които са идвали в Перущица, поради ред причини. Той успява бързо да отбие този навик. Знае се също, че и родителите, бащите са бръснали на децата си, на момченцата, косите, за да се носят както бащите. Той успява да ги по-европейчи, ако можем да кажем, да се тосят с модерни френски дрехи. А в експозицията на музея знаем, че от възрастните Петър Бонев е първия му, който се носи във фрак, както така пише.
Знаем за него, че след като той е бил тук ученик на Христо Данов, той отива в Пловдив с, разбира се, помощта на Найден Геров. Найден Геров пък е бил бивш учител на Христо Данов. В Пловдив Петър Бонев участва, записва се в тогава първото Пловдивско централно епархийско или още наречено централно училище Кирил Методий. Там наистина продължава надграждането на знание и образование, среща се с различни българи, които са радетели за образование, за свобода, свободолюмислещи хора, които имат различни мнения по въпроси. Усеща нуждата от още образование, затова с помощта на финансовата такава на братята си, той отива и за 5 години в Сърбия. В Сърбия, там в Белград, съответно столицата, в прословутата гимназия се записва, белградска, постъпва трети клас, но докато учи успява да вземе и живо участие, защото се записва и в легията на Раковски. Там заедно с приятеля си Левски се бият самоотвержено на битката за освобождение на сърбите от тяхното турско робство на една от позициите на Узун Капия. Така че, де-факто, това е бойното политическо кръщение на Петър Бонев. Като се завръща оттам от Сърбия, това става след 5-те години, а именно 1862, именно тук, в сградата на Дановото училище, където се намираме, е основано и читалището. То е негова рожба. След казване идеята, целите на читалището, единодушно всички перущенци го избират за председател. Също така, тук е основан революционния комитет от Васил Левски, защото те са приятели заедно. Всъщност Петър Бонев е водача на въстанието, за който ние разбрахме и смело можем да кажем, че това е копие на Левски. Т.е. те са като двама братя-близнаци, защото освен, че са родени в една и съща година, те са изглеждали физически по еднакъв начин с него, освен, че са се и сражавали в легията на Раковски, но и начина на говорене, на характер е бил такъв блактик, спокоен и двамата. Ние това ги познаваме. Не познаваме Левски с гръмки, ораторски способности, но той е бил вселен сред всеки един в българите, в нашите предци. Така е и бил Петър Бонев тук за своите съселени тогава. Вселен сред тях до такава степен, че той прави възможно априлското въстание да избухне и не само да избухне, след като той вече е убит преди въстанието. Заповедта му се пази. Последната, която той дава за защита на Перущица до край. Тоест в името на свободата, идеята, която той е вселил сред съзнанието на перущенци, остава и много след смъртта му. Той загива на 30 април 1876 година. Днес на това място, лобното му място, е издигнат и паметна плоча. Къщата, в която се е намирало тялото на Петър Бонев, е запалена от неговите съратници, за да не се поругаят турците с трупа му. Начинът му на образование, който той е водил тук за децата, е бил различен, интересен. Можем да наречем, че е използвал изнесени уроци. Тоест, освен, че учили децата в сградата на Дановото училище, много често ги е карал в планината, където е давал воля на чувствата на децата да пеят патриотични песни, използвал е поощрения, благи думи. Говорил е на възрастните, които също събира и обучава. За вече свободните братска Сърбия, братска Гърция от турско робство. Говори за затихващите функции вече на турската империя. Говори за своите съратници, за геройствата, които са извършили в легията на Раковски заедно с Левски. Това неизменно и този начин, благ характер, думите, които той ползва, прави така, че той докосва сърцата. Той се вселява в сърцата на перущенци. Един естествен процес и съвсем нормален извод, че той трябва да бъде. Той е най-нужния на перущица за учител. Знаем, разбира се, помощници са му били Георги Хаджи Танков. Знаем също тук, че Димитър Малинчов е един от основните негови помощници. Също така Стоян Канев. Те са също така и тези, които са и членове на читалището, което той основава тук. В момента Дановото училище, освен с възстановка на класна стая, в която ние се намираме, разполага от 70-те години с своя двуделна отделна стая, зала,
която е и нашата картинна галерия. Там много периодично гостуват произведения на различни български художници, като Ангел Китипов, Вихра Григорова, Светлозар Чавдаров, имаме литографии на Христо Нейков, на Йоан Левиев, простете. И днес гостуват и оригинални произведения на Салвадор Дали, така че в Перущица, освен историята, човек може да се наследи, да слади и на нещо съвременно за отмора, за финал на разходката.